Внимание, внимание! Всички деца и трябва да ни подписват да бягат, защото идвам. Майко, тук ли си? Сега горе, като седна на това Снежанка ли? Какво е там на тази кула? Като седна на Снежанка, като си взема една бутилка водка. Елено, тук ли си? И после покорем надолу. Ей, кой век там е? Вече майка ми е друга, Елена Моралиска. Що бе? Защото като се напия по кръчмите, тя само ма прибира. Събира ли се? Събира, ма дай ми пари да си. Пампоровския секрет и отишъл там да играе с кючет. Майко! Кой век там е? Не спри сега тази писта. Тя не е стръмна. Не е стръмната. Ще се разчекнеш на 1000 парчета. Ще ти кажа, преди малко паднах, мисля, че ще ми се е пръснала главата, викам края, умирам само. Ей, кой век там е? Кавати, бягай, идвам. Не мога да се ми ръцете, ще моя майка. Steady, go. Пъмпин. Елено, тук ли си? Учи. Така шапка, брат, деца си купих. Тук са изтървали. Мама му, Десет дай, назад. защо дадах пари? Ще моя майка. Тая е по-яка, брат, трябва да си купа така. Ти колко предаде? 50 лея ли? 60 лея? 60-70 км. 70 лея и дроб сърва. Елено!